Здравейте всички, които ме гледат, съм Геймот и днес ще играем Open Skywars. Да. Аз съм малко болничък. Крипър има. Добре. Ще изиграем 3 игри общо. И да ще видим как ще се справиме. Добре или зле. Ще видим. This. Добре, те си пишат. О, yes. Пусна ма. Гадни неща ми спаднаха. Но каквото такова. Добре. Горе има ли чест? Аз също съм го играл този мап. Само че... Евала. Пум-пум. Само едни хубави бутушки. Брат, ще погуба. Проблема е на Open Skywars, че няма блокчета много. И това е гадно. Ама иначе е OP на работите. И трябва да сте добър боец, защото иначе сте рип. О, 31 блок. Стреснах се. Добре. Дали ще направя един стак? Не. Това ли е средата? Добре. Има ли нещо? Блокове? Не. Добре. Този ма гледа. Добре. Имаш ли стреля животно? Има! Ух. Добре, че те видях. Аз съм по-опнат и мога да го убия. Брат, ще те премажа. Добре. Добре. Ох. Има стрели. Ох. Добре. Отървахме се на косъм. Чайте, събирам блокове. Увой. Бях на косъм. Един стак. Почти. Този хак ли е? Или така ми се струва? Брат. Не си познал. Има. Добре. Официално имаме един стак дърво. Ох, той също прави тактиката. Ох, добре, намъклет. Брат, не си го и помисля да ме бутнеш. Да си взема ли меч? Тук беше бронята. Пакет. Окей. Някак аз изкача до там. Чакай, ти си направя това. Да не ме бутне. Нямам снежни топки. Те бутна. Нямам... Не си го и помисляй. Не си го и помисляй. Двамата ме стрелят.
Брат, не. Този тъп ли е? О, ес. Средата е моя пичага, не твоя. Къде си? Къде са? Ще пробвам то да го оцеля. Хора, май се прецаках. Добре. Факет! Ух, жив съм. Добре. Shift. Не. Виждам го. Виждам ги. Те май са в тим. Гладнях хора. Видях. Не ме вижда. А? Брат, умираш. Братвата е по-добра от меча. Какво правите, бе? Вие в тим ли сте, бе? Хора, тия бяха в тим. Не се играе в тим, бе, слабаци грозни. Хора, тези играха в тим. Аз пак ще игра с Мокит. Да. Който не ми позволява. Бум! О. Ха? Мъртъв съм. Как? Добре. Как съм мъртъв? Бъгна. Не знам как се бъгнах, ама карай. Бутнах. Остапич. Дай. Част чикен. Ох, добре. Влязохме в един хубав мап на пчелички. Тът. Мой чест. Да, благодаря. Много хубави работи седно съм взел. Окей, sorry, but Max. Кой го пише това? Да му напутя канчето. Много гадни работи имам. Под мене има ли нещо? Под мене. Има. Чест? От дяволите няма чест. Това е май паркур.
Честриньо. Проверихте. О, паркур. Чакайте. Уф. Ти ме тапиш ли се? Играта се базика с мене. Това как мислите да го скоча? Е, така правим. ОМГ! Добре, поне честплейт има. Добре, играта се базика. Няма да й остава. Какво? Emo has won Skywars the Game. Безплатна победа. Окей. Хора, това вече ще е последната игра. Да знаете. После ще почвам клип на един мой креатив свят, където съм си направил всичко сам, без помощ. Най-хубавите работи взех направо. Без оръжие. Мамка. Ма они как не го убих? Те в тим бяха. Това не мога да го повярвам. Те са били в тим. Благодаря, чест. Само една Diamond брадва, нищо друго не искам. И огладнях. Мамка ти. Поне храна имам. Godsword. Пич. Аз съм мъртъв. Привет. Така и не разбрах кой пише привет. О, още малко стигам. Мама ти, тук ли страдат? Нямам блоков. Санда бяг. Санд. Гравитация ли беше? Да. Добре де. Добре, това няма как да го скоча. То се видяло. И дано да ми се падне нещо хубаво. Там на тъпата среда. Колко дърт? 6. Как щях се фърля. Да, хора. Това беше с този клип. Надявам се ви хареса. Ако е така, моля ви, много ви моля, направете лайк за клипа, моля ви. И съм много благодарен. И така. Чао.